болни с леки проби и след тези, които чакат да се развили водата, защото ако Господин от време на време слизаше в капалната и развиваше водата, и който кръв влезеше след развичването на водата, поздравяваше от каквато и болест да бъде. Характер на договора и за това, че тази жена дивизия.
България е потопана, а казалъчни се надяват кръстът да стане столица на България, съдейки по географското му положение, както казват съвременниците, нещо, което не се осъществи поради факта всеки светен човек знае защо. Кратко е радостта. Берлинският конгрес разпокъсва България и поставя отново пред нашия народ тежката задача за национално освобождение и обединение. Борбата за обединение започва от първия ден на неговото разединение, защото над 2,5 милиона българи остават извън територията на страната. Всъщност от свободна България остава един малък земя между Дунава и Стара планина. Така че от първия ден с гимнастическите дружества, с комитетите единство под ръководството на българския таен централен комитет, България се стреми към своето обединение. Казалъшкото дружество Орел е едно от първите в страната, второ след Пловдивското и най-многобройно. И неговите активни членове са сред организаторите на честванията на Бузлуджа, честване на паметта на загиналите четници на Хаджи Димитър и Стефан Караджа. По повод 17-та годишнина, през юли 1885-та, се организира грандиозно честване от Казанлъчени, на което присъства майката на Хаджи Димитър, баба Хаджийка, дошла да види родното място на своя си. Това честване е и демонстрация на всенародното чувство за единение. Ясно е, че народът е готов за съединението. И чук на шести, казва Захари. Чук на шести в Пловдив от войска, от голямото нас камарашка черта и доброволци, съединението е осъществено, безкръвно наречено от нас, единствена жертва е Райчо Николов, убит на Чумаята. Но Казанлъчани са скептични да дошли до тук вести. Едва когато в 11 часа на 6 идва официалният куриер, който съобщава, че съединението е факт, Казанлъчани се отдъхват и благоразумният Казанлък вече може да се радва на делото, на което не е чужд. Забиват камбаните и на нашите църкви. Тук е отслужен молебен с присъствието на казанлъчното граждане. Пълнен, храма е пълен, затова и тук се събираме на тази дата. Учителят Бойко Бояджиев чете прочувствена реч. Народът ликува. Ликува, но отново е изправен пред поредното изпитание. Сръбско-българската война, в която отново се демонстрира героизма на българския войник, успява да защити съединението. 23-та за мъжка дружина участва в боевете при Драгоман и Бирот. И с кръвта на българския войник съединението става факт. Дипломатически призната българска държава в края на 19-ти, началото на 20-ти век, най-голямо на Балканите. Единението на българите направи възможно това дело. Днес, мисля повече от всякога, ни е необходимо чувството за единност. Ако искаме да оцелеем като нация, трябва да изпълним националното послание. Съединението прави силата. И ако ни се иска да освежим позавяхналото си чувство за национална гордост, нека се сетим за 6 септември и за хората, извършили това дело. Поклон и слава на предците ни!